пъти, защо да прощавам сега? Дали ме предаде или обърка парфюма ти, но ще не мога да сбъркам гласа ми, ще чуваш и ще жадуваш, даже от въздуха ще го ревнуваш. Иска сърцето ми там да гостуваш и в ума ми дълбоко да плуваш. Едно ще в съня си ще ме сънуваш и ще се молиш да се излекуваш. Класата Бакараруш, рок на Шанел, измийски бутуш. Предатели много, доверие малко, явна била си, но само за кратко. Класата Бакараруш, рок на Шанел, измийски бутуш. Предатели много, доверие малко, явна била си, но само за кратко. Вижда